Здравейте, приятели на минутите на Европа Директно в ефира на телевизия Стара Загора. Ще започна с едно усмихнато, хубаво пожелание към всички жени. Всички възрасти нека бъдат лъчезарни, нека бъдат себе си, нека бъдат достойни личности и най-вече да вярват, че могат да постигнат това, което искат, това, за което мечтаят. Благодаря на екипа на телевизията за прекрасната роза, която получих днес, влизайки в студиото. Искаме се да има повече такива дни като 8 март, не точно за да получаваме цветя, а по-скоро подобаващото ни се уважение, което на моменти някак си се губи в забързаното ежедневие. И така, европейската тема днес. Знаете, че от началото на годината започнахме една поредица от предавания, в които говорим за приоритетите на комисията Юнкер. Приоритети, които символично са 10, засягат всички сфери от нашия и социален, и икономически живот на Съюза като цяло, на всяка една страна членка по-отделно. В началото, през миналия месец, говорихме основно за заетост, растеж, нови работни места. Днес ще се спрем на приоритета, свързан с миграцията, тъй като тя се очертава като един от най-съществените проблеми не само на Евросъюза като цяло, на неговите партньори. Знаете, че има страни с статут на асоциирани, има страни с статут на преговарящи. Отделно Евросъюза е най-големия донор на средства за развитие на трети страни в света, които имат пречки пред икономическото и пред социалното си развитие. Знаете, че от вчера в Брюксел тече среща, консултации на лидерите на страните членки за това какви мерки трябва да се предприемат, какво трябва да се направи, за да се намери работещо решение и за двете страни, и за бежанците, и за Съюза като цяло. Няма да бъде лесно в никакъв случай. Поне това, което за момента стана ясно е, че повечето пророци, както казах и в анонса, които предричаха края на Шенген като споразумение, като свободна зона за движение и така нататък, като едно наистина политическо пространство, няма да се сбъдне. Всъщност Шенген ще продължи да функционира с много по-голяма сила, с много по-ясни правила. И това всъщност е добре като резултат, защото малко или много гласовете на скептиците, като че ли в последните месеци взеха превес над положителните новини, които идваха от Евросъюза. Самата аз бях миналата седмица в Франкфурт, един от не най-големите градове на Германия, мисля, че 5 или 6 се явява в класацията по брой на населението, около 700 хиляди жители. Там бяхме в техния Център за регионално развитие с бизнес-инкубатор, който всъщност е създаден в 1999-2000 година и основната му задача е да подпомага стартиращи предприемачи за реализация на техни бизнес идеи с предоставянето на безплатни офиси, с предоставянето на услуги като юридически, счетоводни, маркетингови, всичко, от което се нуждае един прохождащ бизнес. И сега те започват, когато ние бяхме там, предстоеше подписването на договор за финансиране от страна на регионалното правителство за старта на обучение на емигранти, които започваха една част от тях да учат немски език, за да могат да се интегрират и да се адаптират в социалния живот и на пазара на труда, и за други, които вече имат утвърдени професии като IT инженери, юристи, лекари, защото сред хората, които търсят по-достоен, по-нормален живот, има и много такива. Така че прави се много и в това отношение. Нещото, което всъщност е по-голямата заплаха или по-голямата част от казуса, ако мога така да го формулирам, са хората, които не са точно политически емигранти, а които са икономически такива. Хората, които идват от страни, в които в момента няма военни конфликти. Знаете, че има много от Афганистан на нашата граница. Също имаше такъв инцидент в края на миналата година. Хора, които идват от Афганистан, от Мароко, от Иран, страни, които в момента нямат този статут, както е Сирия, да речем. Така че
Европейските лидери, европейските политици, комисарите, европейските депутати търсят решение на проблема, какво точно трябва да се случи, как трябва да се случи и кога. Има много предложения за много по-строг контрол по границите. Знаете, нашия премиер също имаше своите предложения, но както казах и в самото начало, решението няма да бъде взето за един ден, няма да бъде толкова лесно. Има много страни, с чието права трябва да се съобразят всички. В днешното предаване сме подготвили едно интервю, такова блиц интервю, с двама от членовете на Европейския парламент, които всъщност работят по промени в законодателството за това какви нови мерки трябва да бъдат взети, за да се ограничи притока на най-вече икономически емигранти. Разбира се, ще видите, има разлика в мненията, има разлика в вижданията, какво, как, колко строго и по какъв начин. Но не можем да очакваме еднозначни мнения. Конфликтът е сериозен. Нека да видим първото видео, което колегите от телевизията на Европейския парламент ни предоставиха отново за нашето предаване. An estimated 5,000 EU citizens have left Europe for Middle Eastern conflict zones recently, mainly Syria and Iraq. Those who returned arrived with combat experience and jihadist zeal. Witness last year's attacks in Paris. Europe is responding to the heightened terrorist threat by tightening controls on its external borders. Romanian MEP Monica Macovei and Austrian MEP Ulrika Lunacek are steering the legislation through Parliament. Do new European Commission measures to have IDs checked against several data banks go far enough to hold radicalized fighters? That's one reason for modifying these Schengen rules, to be able to identify them. Probably if you see a citizen of from a EU country going to Syria or again based on information, yes, you could stop. We have more databases. Europol, Frontex, plus the national databases. For instance, if someone uses a stolen ID or a fake ID and so on, or if there are information that someone comes in to the EU to put in danger the security of the citizens. Some terrorists of the attacks of Paris and others have been or are EU citizens that had been traveling outside and then coming back in from Syria or elsewhere through EU external borders, and they pass through even though in some of the databases they had already been marked and there was already there should be a hit system on them, and then they could be checked further. So now the idea is to use all these three databases, the Interpol databases, the Schengen system, and also national databases. So this is something that has to deal with terrorists, with international crime. It doesn't have anything to do with refugees. That is also important to clarify. Have they got the balance right between the need for security and freedom of movement? Even if we have to do such checks of the ID, if it counterbalance the need for security. European citizens do not feel secure, they fear, and rightly so. So I think it's better to make sure that you know, everyone who goes in and out is checked, including me, including you, including anyone who is honest, in order to stop those who come to bring fear and terror and death in the European Union. The problem I have with that as a Green is that it really will have every EU citizen being checked at the external borders. We could have too long waiting queues at the borders for EU citizens, and that is not something we want. And also as a Green, I say I don't want this system to be very intrusive. Yeah? And in a way it's something a bit backward. Yeah. Personally, I'm more in favor to keep more of the freedoms alive, because there is no 100% security. There never is in life. Do these measures go hand in hand with other social measures to deal with radicalized citizens? There will be more security checking, and you know, the border
should have more people, should have more equipment and so on, more computers to look into and to see in the Schengen information system, for instance, who I am and everything. When you look into the reasons why many of these young men and some young women as well become radicalized, it has a lot more to do with a sense of not belonging, with a sense of having been traumatized on certain issues, with a sense of wanting to be somebody, with a lack of self-esteem, yeah? And that then makes them radical. So there's a lot of psychology in it. I mean, some people who have extreme views, not necessarily, or radical views, not necessarily they become violent. Yeah? So this step has to be prevented, and that needs a lot more money, a lot more education of teachers, of social workers, of psychologists, etc., and also using them. И така, в това интервю всъщност видяхте, че се разиска и засегна една от темите, които набраха популярност в публичното говорене в рамките на Европейския съюз, а именно, че с бежанците влизат и много радикализирани хора, много терористи, а всъщност това, което се оказва е, че тези, които извършиха атаките в Париж, всъщност са европейски граждани и не можем да обвиняваме бежанците и за това. Да, има много неприятни последици за социалния живот и за икономиките също, но това в никакъв случай не може да се обвърже с тероризма или преките заплахи, колкото до това, че има големи опашки по границите. Да, аз и колегите ми го преживяхме на летището във Франкфурт, така в първо лице го казвам, някъде около час чакахме за паспортен контрол, така че това ще бъде част от неприятните последици по разрешаването на кризата с бежанците, но когато говорим за сигурност, няма как да се случи по друг начин. Това, което казаха също и членовете на Европейския парламент в тяхното блиц интервю, е, че всъщност трябва да се наблегне на образованието и даването на шанс на тези хора да се интегрират в обществото, да се чувстват съпричастни, да се чувстват част от нормалния социален живот, нещо, за което говорихме и, ако си спомняте, в последното ни предаване, когато гост ни беше господин Донев, директор на Бюрото по труда, за парите, средствата, които в момента се отпускат по оперативна програма развитие на човешките ресурси, за младежка заетост, т.е. за намиране на работа и трудова реализация. И на младите хора в България предстоят програми и за хора в активна трудова възраст и за хора над 55 години. Така че проблемите, за които говорим, в една немалка степен касаят и нашето общество. Слава Богу, ние все още не сме се радикализирали. И така, в края на предаването ни днес ще погледнем отново какво предстои в сесията на Европейския парламент през тази седмица. Ще ви направя впечатление, че отново ще бъдат засегнати редица разнообразни теми, като болестите по животните и тези, по-специфично тези, които се принасят върху хората, проблема с имиграцията, редица други законодателни мерки, които предстои да бъдат разгледани в залата в Страсбург, но нека да видим материала, който са ни изпратили колегите от Брюксел. Coming up in Parliament's plenary session in Strasbourg, the fight against animal disease, including diseases contractable by humans, the plight of women refugees and asylum seekers, and a terrifying echo from childhood's past. Eat your vegetables and drink your milk. It'll make you fit and healthy. The peril of animal diseases like swine fever and Asian flu has swept the headlines in recent years. On Monday, MEPs will debate a law which clusters almost 40 items of legislation designed to point up the obligations of farmers, traders, vets and pet owners to avoid the spread of disease. The new legislation will be voted on Tuesday. In the maelstrom of issues surrounding the refugee crisis, scant attention goes to women. Many are fleeing rape, forced marriage or genital mutilation. On their journey, they face assault. On Tuesday, after hearing from the UN High Commissioner for Refugees, Filippo Grandi, MEPs will vote on proposals recognising the unique situation for women, including the need for gender-segregated facilities and health and childcare services. Not by chance is it International Women's Day.
MEPs are not happy with the way the world's tobacco giants are tackling cigarette smuggling, nor with the European Commission's recent anti-counterfeiting deals with them. MEPs want new tracking systems in place. They'll be voting on a resolution on better scrutiny tools on Wednesday. And now, in brief, some other key events. The efficiency of Europe's ports and their diverse costs and operating methods are to be scrutinised on Tuesday during a vote on market access to ports. It's designed to ensure fair and transparent fee setting and with it boost trade. MEPs will vote on a draft deal between the EU's main institutions to improve lawmaking. It's part of the Juncker Commission's pledge to do less, better, improving the planning, quality and transparency of lawmaking and public understanding of it all. On Thursday, MEPs will debate the reform efforts of Montenegro and the former Yugoslav Republic of Macedonia, pointing to progress by both towards EU membership. They'll also debate the deteriorating human rights and rule of law in Eritrea, where many of the refugees recently arriving in Europe come from. The outcome of a special EU summit on migration will be debated on Tuesday. The spring meeting of EU government leaders will also be debated. Last month it was all about the deal with the UK. This month, it's new proposals on migration and Eurozone governance. The same day, there'll be a debate with the Prime Minister of Sweden, Stefan Löfven. Drink your milk, enjoy your fruit, eat your greens. Parental orders that surely strike dread in the minds of chips and chocolate-loving children, but their consumption of fruit, milk and vegetables continues to fall across Europe. Around 20 million are overweight. Adolescents eat only 30 to 50% of the recommended daily intake. MEPs will debate merging the EU schools' milk and vegetable schemes, lifting the budget by 20 million euros to 250 million. No excuses. Eat up. That's it for a packed plenary week, which you can follow on Europower TV. Enjoy the week. И така, видяхте, че в Европарламента днес ще се обсъдят конкретни мерки за жените бежанци, за техните потребности, за това какво по-специално внимание трябва да се обърне на техния статут, наистина, имайки нашите права тук в не знам дали да кажа нормалния свят, но в едно общество, в които жените се успели да извоюват правата си, да гласуват, да работят, да заемат редица обществени постове, някак си не се губи погледа върху това, което тези жени, бягащи от ужаса на войната, всъщност се сблъскват по пътя си и от друга страна ужасите в обществото, в което и те живеят, бидейки жени. Междувременно, ако имате път към София, имате малко свободно време, от началото на тази седмица в сградата на Дома на Европа има изложба фотографии за жените бежанци. Има много интересни снимки, които определено ще привлекат вниманието ви. Видяхте също, че се говори и за, освен за имиграцията, стана въпроси за нещо, което и в нашето ежедневие много често дискутираме, за хранителните навици на нашите деца, за наднорменото тегло. Това са темите, с които Европейския съюз се занимава. Всичко, което касае нашето ежедневие, с идеята и целта нещата да вървят в по-добра посока. Така че не забравяйте, яжте повече зеленчуци, пийте мляко и бъдете здрави и усмихнати. Хубав 8 март ви пожелавам!